25 август. Август. Събрахме се всичките и отплахме току-що. Таки има майката. Здраве! На здраве, отплахме току-що за Поморие. От Равда за Поморие с попътен вятър. Изток, северо-исток към 4-5 метра в секунда. Трябва бързо да стигнем. Да, идеята е преди да се е стъмнило съвсем, да пристигнем в Поморие. Там да вдигнем много шум. Край. Няма край. Иска ли някой да каже нещо? Здраве! Към Винпрома, каре. Там съм водолаз в Винпрома. Това ми е нужността.